И така, здравейте всички от VBox 7, аз съм Звер и това е 6-ти епизод от моето синглплеер оцеляване. В този епизод ще правя моб система. Така, мисля да е някъде ето тук, срещу къщата е отвора на моб системата. И тук съм поизчистил малко, доста лопати изхабих докато го изчиста цялото. И ще започна да я правя, значи мисля да е ето така, обикновена моб система някаква, по мой стил. И тук вече нагоре, мисля че бяха някъде към 30 купчета, 1, 2, 3. И няма ми стигне изобщо дървата, 1, 2, 3, 4. 6. Оф, тук няма слагам. 1, 2. Осем, не така. Десет. Леле, колко бързо свърши това дърво, просто няма да ми стигне. Ще трябва да слизам. Не предвидих как ще слизам додолу, но няма нищо. Оф. Като приключа с моб системата ще умра. Защото трябва да слизам. А не предвидих с какво. О, стига бе. Ето така. И това дърво много бързо се свършва. Не знам колко етажа. Мисля, че има вече 20. Да кажем, че е 23 някъде. Охо, как ще ми свърши дървото? Ако не стане и съм го направил по-ниско отколкото трябва да е, ще трябва да копая под земята и моб системата ще стане така под земята. Но и това е решение, няма сега какво, като не е станало идеално, няма нищо. Да, и дървото със сигурност няма да ми стигне, така че ще трябва да умирам. Ох, става нощ. Значи имам торчове, ще си осветя тука. Каквото си правя. Да не се спамват чудовища пък сега тука. И тука ще мисля, че 8 блокчета. Така за 2 високо. Клиповете, сега е една хубава новина поне за мен. Клиповете вече ще са по-дълги, тъй като вече имам значката Cool и мога да прекачвам клиповете от YouTube и мога да са големи. Може и 1 час да са. И вече ще качвам големи клипове. Днес мога да прекача, т.е. да кача още някой клип, не знам, ако имам време. По принцип качвам по 2 клипа, но днеска може да не кача толкова. И сега малко се лигавя, защото някакво правя, скучно ми е.
Днес всъщност мога да започна да снимам поредица на Самп, т.е. не поредица, някакви просто клипчета на Самп, San Andreas Multiplayer, с един мой приятел. Значи ще кача също и мултиплеер поредица с него, след като си оправи компютъра. Ако знаете решението, изписвам му някакви bad drivers, в смисъл, че драйверите не са му за Майнкрафт. Значи трябват му по-нови драйвери, не знам. Ако знаете решението, пишете в коментарите. Или пък пишете, ако и на вас ви прави такъв проблем и сте го решили по някакъв начин. Ще е много хубаво. Значи преди Майнкрафт му тръгваше, но просто си преинсталира компютъра и след това не му тръгва. Не му тръгваше, не знам, просто много гадно за него. И сега тук ще умреме със сигурност, ако падниме. Значи то трябваше да е някъде 8 блокчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чай сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И още 2 напред. Ох. Ох. Значи 8 блокчета, защото водата ще се разлива точно до тук. Ето до тук и няма да пада надолу. С това 8 блокчета. И тази моб система е горе-долу ефективна, добра е събиране на TNT. Според мен поне не е толкова лоша. И сега 8 и от тези страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Малко бавно работя, не знам, що днеска нещо малко ми лагва, не знам. И в недъра като влеза ми лагва и не знам що. Не чак толкова много, да. Все пак ме дразни. И от тук също трябва да се 8. Опа. А те са 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи, ако искате гледайте този клип, просто той е хубав. Ще се научите как си правите моб система, ако не знаете. Но съм сигурен, че повечето от вас поне знаят. И не е нужно да гледат този клип, но просто го гледайте. Малко е скучно да гледате само как някакъв строи тук моб системи и тъпоти, но нямам идея какво друго да кача. Следващия клип ще е малко лиготия. О, да. Ето така, леко с музичка, ще е по-готино. Ако можеше по някакъв начин по-бързо да стане, защото днеска изобщо никакво време нямам. С това даскал просто не ми остава време за клипове. Но опитвам се да качвам всеки ден по 1-2 клипа. И за сега добре качвам всеки ден. Само че много бавно и клипа ще стане голям. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, ще умра, със сигурност умирам. Няма начин Стив, героя, да не умре от този скок, който ще направи до земята. Само че гадното е, че в новия апдейт зомбитата взимат итемите. Ако не знаете, е малко гадно. Със сигурност ще има и поредица на мултиплеер, няма да е само синглплеер, защото седно е също не е много яко. Ще има поредици, със сигурност.
този клип ще бъде качен днес. Проблема ми е качането в YouTube, защото не съм много запознат. Също аз съм запознат днес, защото и преди съм качвал, но бавно се конвентира и докато се качи в YouTube. Просто много работа е. Значи няма ви говоря много, защото нямам какво да ви кажа, така че ще е малко тихо. И сега се спамва тук някакъв крипър и гърми всичко. Ще е много голям фейл. Оха. Чувствам как дървото свършва. Аз как мога да взема толкова малко дърво? Аз дали имам и повече? Със сигурност имам, знам, че имам. И сега ще умираме. Цял клип повтарям това как ще падна и ще умра. Много съм засаден. И малко ми са лигави. Ма не трябва да се лигавя, що? Нали не ви бърка, що да не се лигава? Малко ме е скучно и някакво правя. И край! Сега ще гледате най-готиното прибиване, което сте виждали някога. Направо да умра сега с всички айтеми, кавълстоун тук, всичко глупости. Да, свърши. О, мага, с колко FPS? О, леле. Доста малко FPS. По принцип, като снимам и като игра съм с 90 FPS, сега съм с 30. Незнайно защо. Умрях. Да. Омага, защо? О, не, това беше... Стига, спах си на леглото и не ме е запаметило. Добре, връщам се като стигна в къщата си. И така, отново съм тук и почти довърших моб системата. Не снимах, къде знам. Просто забравих, така е. Почнах да се я правя без да снимам. Съсетих по едно време. И сега ще довърша набързо и това ще е края на клипа. Мисля, че ще стане някъде към 20 минути, сигурно стигам. 20 минути горе-долу. И това ще е. Значи тук трябва още един ред и тавана. Взех си дървоето, намерих си темите. Добре, че си бях отбелязал къщата, иначе щях да се търса. Нямаше да я намеря на 5000 купчета някъде. Не бяха 5000, 4 и нещо, 4300 или колко бяха там. Само че някои от айтемите не можах да си ги взема, да я знаеш това. Броните, мечовете, тук всичко в мене. Най-добрите неща тук са в мене, най-хубавите. Дето имах в инвентара. Значи това беше малък фейл, дето умрях. Без да искам умрях. И сега тук ще направя едно ограждение. И съм си приготвил 2 кофички с вода. И сега пускаме водата тук. И ето виждате, че спира точно преди да влезе в дупката. Така. Доста ефективно е да си имате моб система и да е готино при това. Оп! Щях да разлея кофата!
И само тук ми остана. Така, така. И да щупа блокчетата. Уф, аз съм много тъп. Много съм тъп. Забрах таван. Значи след време чуда се дали да направя на няколко етажа или да се стои само на един, както си е сега. Ще видя. Сигурно с мога да дигна някой етажче. Доста дърво изхъбих. Нормално се изхъби много дърво, все пак. Леко само тук. Аре де. И отново снимам с 30 FPS и не знам защо така, нерва се много малко, пада ми FPS-ато, яко е. О. Ей, това само ме обърка тъпто ми. Така. Оуч. Така ме заболя. Ох. И сега гледайте, спалват се тук 10 крипера. От тук няма скачам, да няма се прибия. Юпи! Голям джампър. Абе. Как ме мързи да правя тази моб система, колко зор. Ама имаме много дърво. Почвам от тук. Гадното е, че на тази моб система, че някой път паяците се бъгват и като паднат оживяват. Тоест те не са бъгват, а те паяците такива си по рождение, катерат са. И някой път точно да паднат да умрат и се спират там. Много ме дразнят тогава. И ако си АФК и чакаш там за някакви айтами, ще гръмне направо. Гадняра. О, да, става нощ. Колко обичам да става нощ. Направо мразя да става нощ. А то нощ или ден става? Нощ става пак. О, ще умрем. Няма ям се. Искам да си взема пържоли. Не ми се дадат дини, гадни, смотани. Хранат по едно бутче само. Ох, мали! Как този клип ще го коментирам, ще го качвам 8 години направо. Нервъс. Утре може да има клип на мултиплеер и сега ето така на блокче. Юпи! Къде е блокчето? Къде е блокчето? Ето го. Али, как ще фейлна и ще падна пак. Ще е най-големия кеф. Мале. И ето, почти съм готов. В следващия епизод мога да направя слайм ферма. Има си един сайт за слайм ферма и може да си направите с него. Охо, не. Не поемам такива рискове да падам. Упи. Така.
Добре, ето виждате, нашата моб система е готова и само трябва да чакаме мобовете да се спамват тук. И няма ви покана сега какъв е ефекта от това, защото не ми занимава сега да стана много дълъг клипа и затова сега малко екстремно преживяване, така. Екстремно преживяване, ама какво приказвам просто. Добре, почнах да говоря глупости, това е от този епизод и дано ви е харесал. Тоест дано ви е харесал моб системата, той епизода не е толкова забавен. И се видим в следващия епизод, в който може би ще правя слайм ферма. И чао!